Здравейте, това е клип 4 от поредицата Minecraft Skyblock Survival. И днес, както казах, ще строя моб спаунер. Само че ми трябва от минимум 2-3 стака с cobblestone, за да мога да не слизам и да се кача от начало. Понеже ще умра, ако не ми стигне. Значи ще умра. Се фърля отгоре, няма как да оцели иначе. Или пак не, ще го измислим. Да съберам мощи. Да ги събера 64. И ще правим, ще да направя това. Така... Така, още малко. Още малко. Трябва да мисля, че да има достатъчно. Още един cobblestone ми трябва. Но преди да... Защото след като свърших трети епизод, веднага почнах да събирам cobblestone и... Казах, събрах един стак и някъде и половина там някъде. И пуснах следващия клип, но май не трябваше да го пускам четвъртия епизод още. Няма значение. Четвърти, петия. Няма значение сега. Да си допълним cobblestone. Имах предвид, че не трябва да го пускам четвъртия епизод, защото не бях събрал и сега пак ще бъде досадно. Ще губя времето само такова. Да копая. Така. Почти е готово. Събрах ги почти 2 стака, но не вярвам да ви стигнат. Честно казвам. Не разчитам това. О! Супер. Съберем дървото. И още не е готов, пък ти вече сигурно ще е близо лава. По-бързо се нагря. Или пък, не знам. Няма значение. Само един саплинг ли дава, же? Букук. Тей. Да сявам малото и да отидем в честа. Да оставим брадвата, кофата, дървото, разкерки ще ги оставим вече и кола остана. За сега ще направя само меч, който е възможно да го изгубя, но ако умра. Тук има cobblestone. Така. Така, ето тук ще започне. Ще го издигам докато ми останат 30-40. Не. Докато ми спря да ги виждам. До 30. Как ще слизам там долу?
Насякъде не виждам. Где слагам кобълстон? Ще видим какво ще правим. Така... Само да видим колко са на епизода. 5 минути, имаме още време доста. Така... Опа, ще да падна. Така, тук ще го увелича още. Както това се знаех, няма да ми стигне кобълстона. Така, сега. Така. Няма да стигне. Опа. Ще го обръща и сега. Тук може и сега да се спамват. Няма проблем. Сега. Где закачах? Мисля, че от тук беше. От едно. Да, от тук. Почвам да се вземе. Не, че те и бързо ми свършат кирките. Трябва да почна с ръка да ги чупя тогава. Не се знае пък може да се спалват сега. Още малко остава. Така. И последния колоса. Това. Аз не го виждам отгоре, понеже съм на тини. Ето, кирката се щупи. Тук свърши кирката. Трябва да чупя с другата. Нищо. Сега правим сега. И... Така. Сега бавно ще щупим. Тук мисля, че трябва да има още един остров някъде, но после ще го видим. Мисля, че вече е време да приключвам. Още има малко време. И ще почнем пети епизод. Но мисля да съберат тогава вече 3 стака и тогава да започна 3 епизод, понеже става лошо. Като нямам такива работи. И това беше 4-ти епизод. Довиждане.